И какво става, хора? Днеска снимам в Outlast, продължавам да снимам в Outlast и тук, откъдето бяхме стигнали, ето тук какво, не знам какво се случва, явно ние не сме на тук. Така. Опа, какво знае? Седнал си на пейката. What. Той е жив. По-добре да не отивам и прекалено близо до него, какво беше това. За да ни изкочи. Кой си ти? Няма да преглеждам. Просто си заминавам, тръгвам си. Тук долу, явно. Тук чувам нещо. What? Виждате ли го? Къде сме? Тук е. Бързо! Ой! Не, аз си тръгвам, човек. Аз просто искам да се разминем, защото не искам други срещи с теб. Пак презаредихме на ъгъла, не знам как ни падна. Този човек нашия Спайдермен, какво ви кажа. Гледайте как са катерим като ли. Опа, не! Разбихме си главата. Нещо картинката ми ня по-мацана. Тук, чекайте. Какво става, бе? Не знам тук какво точно се случва. Така. На тука. Кой сте? На къде сме? О! Не. Тук е беседката. Нещо какво са. Воу! Да не сме на там, откъдето той идваше. Тук накъде би трябвало да сме. Опа! Яна тук да видим. Дупка. Бързо. Бинго. Не, то е. Какво правих? Иска да се пошугувам с него, но това не беше никаква шегичка. Това беше доста гадно круше. Но той май идва, защото тази музика не спира да шуми. Така, партия, изненадка. Чукуба, вана сте си направили тук, момчета. Хотрат. Така. Да, значи пак по такива. Трябва да се... Опа! Бинго! Това беше асансьора, доколкото мисля. Тук с докторчето. Нашия човек. Доколкото знам, той се казва Фестър. Така видях, след като сега искам да кажа, снимам 5 епизод, видях също, че той е лес
Лестър или Леснар, не знам точно. Фестър мисля, че всъщност беше, не знам, някакво супер, не знам, трудно или откачено име, как да го нарека всъщност. Значи тук на къде бяхме, да. Тук явно спомня. Някой тропа. Не влезем ни тук, вот. Някой беше мрънал там. И на къс. На тук. Оп, добре. Само да ни изкочи някой изрод. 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 Бритко луза. Оп, извинете. Буза, бе. Батерии. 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 Оп. Не. Ау, как тряскаш. Боже, всъщност сега да видя в туалетните. Има ли нещо тук или няма нищо? Добре, няма нищо. Кеневчетата са празни. Това. Значи да не сме явно към този. Нали къде? Не не. Значи добре, това не е асансьора, който да ми заседнали. Или то само по-нагоре с докторчето. Добре, ни на тука ли сме? Явно ще му показва тази стрелка. Добре, ще скоча, но... Уау! Оцелях, като са тия свещи, вижте бе. Гледай такива символи. Боже. Да сме на тука. Да сме на тука. Ой! Чичо Фестър. Едва ли сме... Да, идвам Фестърче. От. Добре, значи пак сме... Или не. Явно може би трябва да заобиколим. Добре. Значи, остава ни само от тук да минем. Аз за всеки случай ще затворя ето така вратата и просто не искам да се безпокоя за нищо, защото тук нещо става. Така. Niche food. It's the one that treat no needs the... Значи за да взема някакви бушончета, както гледам и тук както пише, не знам. Точно ни трябва 3 такива, за да отключим тази решетка и да вземем този ключ. Добре. Много проблемо, стига да знам просто на къде отивам, защото тук не знам точно вече. Даже се обърквам на къде съм. Тук не знам. Доста, What the fuck? Така, там има някакви свещи. Тук също има някакви свещи. Мале! Какъв си ти, бе? Не знам ви дали го... Аз за всеки случай ще затворя, но не знам, това е доста злобно. Нас ли гледа с сатърчето. Само... Ей го, бе! Ей го това. Оп! Чай! Не!
То дъл не посяга. Посягаш ли? Добре. Добре, тук няма нищо. Малко лагна. Не, тук няма нищо. Така. Значи сега сме на тук. Кой е? Мисля и тос. Бем! Бем! Дай. Не. Къй. Майко! Фак! Имам само една последна батерия. Добре, няма сме на тука. Аз да може тука, но не знам къде ще ме отведе и дали някой откачен, опа батерийка, дали някой откачен пак ще се появи. Ето, значи сме тук някъде. Добре. Значи сигурно там ще е онова шалтерчи или не знам точно как да го нарека. Явно там ще е, но аз за всеки случай ще притисна това. Айде! Вече съм сигурен. Така. Ето го. Ти какво, печеш ли са? Печеш ли са тук? Барбекю правиш? Drive in the nails. Всичко пише. Супер откачена игра. Допада ми. Макар че доста онзи с търчето му оплаши. Значи, добре, връщаме се там. Но ние чакайте, бе. 3. Да, бе. Ето, бе, може да и поставим. Нещо, че имаме 2. Добре. Значи, другия беше там, където он се ни подгони. Да, не знам как да се размина с този. Ето, още една батерийка. Ето го. Оп. Не. Не. Няма махониш, няма. Бутай. Гледайте го, бе. Нещо не става. Нещо върви, what the fuck. Добре, тук няма нищо. Каквото? Батерии. Добре, тук няма нищо. Пак ще го гледам. Но, ето го, бе. О, боже, то било до мене и аз викам няма нищо. Ще няма нищо вече. Извинете, ако говоря малко хремаво. Настинал съм, не знам. От това е сигурно. Добре, вземи го единия и сега отиваме да си вземем ключа. Така. Готови сме? Нали това? Айде дай ключа, дай ми ключа. Ей, къде падна, бе?
Махай се, махай се, махай се, махай се, махай се, махай се, махай се. Махай се, махни се, махни се, махни се. Махни се, махни се, махни се, махни се. Махни се, махни се, махни се. Махни се, махни се, махни се. Махни се. Значи то падна долу. Трябва да отидем долу. Така. За да си го вземем, но накъде доста надолу, като гледам. Трябва да отидем, за да си го вземем. Но тук не виждам нищо. Кой иде? What? What? Това беше луд. Не мога да повярвам. А сега заключвам ли? Добре. Добре. Паднало и. Той лудия. Взеги, че е затвора вратата. Добре, бягам. Бягам. Така. Добре. Мисля, че не бягаме към нас, защото там дитнахме. Какво свети тук? Оп, батерии! Ей, голям късмет нямам батерии, съм бача. От, тук не сме били. Явно трябва да се върнем. Явно трябва... Да. Явно трябва тук някъде да е паднало. Но къде ще е? Оп, какво беше това? Бинго! Бинго. Окей, тук се за това къде? Вики батерии. Тига. Чакай, първи. Чакай, да гледаме. Бягай! Качалка! Махай са! Махни са! Махай са, махай са, махай са, махай са! Опа! Оп! Не ми посягай, бе! Махай са, махай са, махай са, махай са, махай са! Махни сутка, махни сутка! Оп! Батерии! Чакай малко, бе! Стига си ме бил! Нека избери сам кола, бра! Да не би да трябва да се развили! Оп! Тука, бате, тука! Тука! Айде! Не. Бе, къде ще е тая врата? Махай са! Ох, как изскочи! Кожата ти. Добре, пак нагоре. Оп! Нещо има съжука. Добре, да не би да трябва от тук нагоре някъде.
Да. Инстракт. Да. Yes! Научих къде това. Оп! Няма никой. Никой не е падал. Добре бе, защо не искаш да се хваниш? Добре бе! Как не искаш точно на крайната мисия? Добре! Това вече е някаква подигравка. Не мога да скоча. Ей! The blue. Батерийки. Каква радост за мен, че имам батерийки. Воу. Дали не сме на обратната посока? Паднах! Оп! Добре, направим много мръсна грешка. Добре, ще гледам колко мога по-бързо да отида там. Защото клипа явно се получава доста бързо. Доста много време отне за този клип. Скочи де! Ха! Как мога да падна долу, бе? Как мога? Добре, бе! Ей! Как мога? Добре, тая игра вече не знам. Просто е психо. Не бе! Отвори бе! Мамка ти! Охо! Ще ме уби, няма как. Той направо човека. Добре хора, какво става? Той полудя! Нервна криза! Добре хора, това ми се е всичко за този епизод от качения. Ако ви харесало клипчето, може да го лайкнете или пък да се абонирате за мен. И това беше всичко от мен и чао!